Здравейте, приятели! Това е модела H4 с лазер. Около 90-95 вата на кружка. Лазера с късите. Само къси 70 вата. Вече са монтирани тук. Може да видите и другото ни клипче, където обяснявам и показвам как се монтира този модел и как го направихме ние в този автомобил. А сега ще ви покажа и как свети и какъв е резултат. Перфектна черта. Без абсолютно никакво заслепяване. Къси и дълги. Това е модела, вече е пуснат за продажба в нашия сайт. Цената е за комплект от две кружки H4 с лазер.